Cardano е на прага на нещо голямо. Потенциален пробив, който може да разтърси целия криптовалутен пазар. В това видео ще разгледаме какво се случва с ADA и защо много инвеститори вярват, че предстои вълнуващо движение. През изминалата седмица Cardano преживя значителни промени в цената си. Движеше се между 65 и 72 цента, като на 11 февруари се изстреля до над 80 цента за един ден, което е значителен ръст. Това бяха големи колебания, които показват, че има активен и динамичен пазар. Въпреки краткотрайната стабилизация, цената отново започна да расте. Тези промени може да изглеждат хаотични в началото, но всъщност поставят цената за нещо по-голямо. Много анализатори вярват, че Cardano е в процес на формиране на важен момент. Според тях може да се подготвя за значителен ход нагоре. Това се основава на нарастващият интерес от големите играчи на пазара, наричани китове. Тези китове, които притежават значителни количества Cardano, са увеличили дяловете си през последните месеци. От ноември 2024 те са добавили над 1,4 милиарда бройки към своите портфейли, което представлява около 2,35% от общото предлагане на Cardano. Това е много силен сигнал, че големите инвеститори придобиват увереност в бъдещето на криптовалутата. Цената на Cardano е нараснала с впечатляващите 107% от началото на тенденцията, когато китовете са започнали да купуват. Това поведение на големите играчи предполага, че те не само държат, но и активно сигнализират за потенциално по-нататъчно движение нагоре. Друг важен факт е, че дългосрочните притежатели на криптовалутата, които са били в него повече от година, са увеличили позициите си с почти 2%. Това увеличение от дългосрочните инвеститори допълнително засилва случая за възходяща тенденция. Исторически, когато големите играчи се натрупват в значителна част от доставките на даден актив, това често предхожда основно движение на цените. Увеличеното им участие е знак за доверие в активите, основите и бъдещия растеж. В света на криптовалутите, където пазарните настроения са също толкова важни, колкото и фундаменталните фактори, такова поведение може да бъде абсолютна промяна в играта. С всички тези знаци изглежда, че Cardano може да е готов за вълнуващ all-time high в най-скоро време. Искам да вметна, че не съм финансов съветник и това видео е с изцяло образователна цел. Споделям мнението си относно данните и новините за дадена криптовалута, в този случай тази е Cardano. Комбинацията от нарастващ интерес от големите играчи, подобряване на пазарните настроения и силното натрупване на тази криптовалута сочат към потенциална възходяща тенденция. Въпреки това, както при всяка инвестиция, особено в нестабилния свят на криптовалутите, е от решаващо значение да направите собствено изследване и да разгледате всички потенциални рискове, които се крият за тази инвестиция. Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесало, може да дадете един лайк и да се абонирате.